За седмица полицейските екипи са съставили 425 фиша и 103 акта, като 10 от тях са на неправоспособни водачи. По време на контролната дейност са засечени петима шофьори, седнали зад вулана след употреба на алкохол, като 3 от тях са били с концентрация над 1,2 промила. 9 моторни превозни средства са спрени от движение. При 7 от случаите регистрацията е прекратена поради неправоспособност на водача, а при другите два заради употреба на алкохол и наркотични вещества. Управлението без правоспособност продължава да бъде едно от най-често засичаните нарушения, санкциониране и един мотоциклетист. През изминалата седмица е настъпило едно пътно транспортно происшествие, при което е пострадал един човек.